Продавам много хубава каравана, двуосна, 6,20 дълга. Бюрснер Лукс, нов внос с документи за регистрация. Караваната в предната част е с голямо сепаре, масата слиза надолу, трансформира се, има штори и комарници навсякъде. Кухненски кът с хладилник, умивални котлони, печка за отопление, голяма двойна печка и в предната част са две отделни легла. Сменени хубави панорамни люкове и мокро помещение с химическа тоалетна в много добро състояние. Цената, на която я продаваме, е 6900 лева. Има штори, има и комарници. Заповядайте на паркинга ни в София и ако е вашата, я отмъквайте.